Днес ще минем по пътя на една супер интересна природна забележителност, както и по една екопътека, която, да си кажа честно, ни изненада. Здравейте, приятели! Аз съм Слави и днес продължаваме по сериозно стръмните, но все пак мистични пътеки на нашата родина. Ще ви отведа на две приказни места в Западна Рила, които също могат да се комбинират и с Рилския манастир за един ден. Започваме нашето пътуване с Топските пирамиди, за да ги видим от високо и да разберем с какво са толкова специални. След това ще минем по една интересна екопътека с екстремни елементи. Всъщност, в този епизод, скъпи приятели, исках да ви покажа и Рилския манастир в пълната му прелест, но за съжаление бюрокрацията ни спря. Ако съдържанието, което правя за България, ви харесва, то може да се абонирате за канала. А ако искате да ме подкрепите, може да си вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви! Нашата разходка днес започва от село Стоп. То се намира на около 100 км южно от София. Пътят през цялото време е хубав, а преди да хванете пътеката към въпросните пирамиди, има паркинг. Пригответе се за леко изкачване, което ще продължи 30-40 минути, преди да видите тези природни образования. Разходката е приятна и е напълно подходяща за хора от всякаква възраст. Дълга е около 1 км. Сега, като кажем пирамиди, автоматично всеки се сеща за тези в Гиза или пък за тези оставени ни от майите или другите култури в Южна Америка. Стопските пирамиди са изцяло природно образование, в което няма никаква намеса на човешка ръка. Казвам го, за да нямате някакви грандиозни очаквания и едва ли не да видите някоя мумия. Когато стигнете до първата площадка обаче, ще осъзнаете, че те са не по-малко красиви от пирамидите в Египет, макар да нямат нищо общо. Самият факт, че природата е изваяла тези уникални форми в течение на много години, ще ви остави безмълвни. На южната страна на склона имаме три ясно дефинирани групи, като средната е с най-добре изразени сипеи и с най-голяма гъстота. До първата група се стига най-лесно и има беседка за почивка, но ако искате да видите всички, се пригответе за малко катерене. Пътят до третата група е вече пропаднал и може да стигнете само до началото им. Ако искате да минете над тях, ще трябва да заобиколите всички групи в подножието им. Някои от тези пирамиди достигат до 12 метра височина. Като форма може да са игловидни и остри, докато други са конусовидни и неправилни. По някои от тях се наблюдава и каменна шапка с размери до около 1 метър и така те наподобяват огромни гъби. Материалът, от който Стопските пирамиди са направени, е донесен преди хиляди години от ледниците на Рила. Това са едрозърнести пясъци, споени с глина, които благодарение на ерозията са образували тези причудливи форми. Течащите води и ветровете са отнесли горния слой на почвата и са издълбали бръзди, които с течение на вековете нараствали, но оставали по-твърдите части. Болезнената истина за мястото е, че ние се наслаждаваме на последните моменти от живота на тези пирамиди, тъй като те постоянно се рушат, стават все по-ниски и изчезват с течение на времето. Затова колкото по-рано ги посетите, толкова по-грандиозни ще са. Спокойно, няма да рухнат утре, не са чак толкова крехки, но пък няма вечни неща. Всъщност има едно и то е гравитацията, на която евентуално ще поддадат. До тогава обаче можем спокойно да им се насладим. Ние уловихме тези красоти при залез слънце, след тежък порой през лятото, но пък природата ни награди с невероятни цветове. Оставям и вие да им се порадвате.
Скъпи приятели, дойде време да продължим нашата разходка. И днес по план трябваше да ви покажа Рилския манастир и пещерата на Иван Рилски. Но, за съжаление, заради бюрократщина, това няма да може да се случи и го оставяме за друг път. Но ще ви компенсирам с една супер интересна екопътека, която ще преживеем заедно. За целта трябва да минем през град Рила, който се намира само на няколко километра от село Стоп. 2-3 завоя след изходната му табела по посока манастира ще видите един скрит зеленикъв знак. Карайте бавно, защото като го видите, трябва да отбиете и да оставите колата си на пътя. След това хващате нагоре. Пътеката е добре маркирана. Това тук, скъпи приятели, е началото на екопътека с тематичното име Бохемия. Нека обаче това не ни заблуждава. Хайде да я разгледаме. Въпреки името й, всичко не започва толкова бохемско и лежерно, както си го представяте. Посреща ни стръмен наклон и зигзаг нагоре. За съжаление, не сме подходящо облечени, тъй като се бяхме спретнали за Рилския манастир. Исках да направя тази част от епизода малко по-разчупена, защото се изнервих малко покрай историите с манастира и трябваше да си го изкарам някъде. Това е може би перфектният начин сред природата да си изкараш гнева. Стигаме до първата спирка. Доста интересна беседчета тук, между другото. И някой отново си е оставил нещата. Това отсреща е самото градче Рила, а в тази посока е Рилския манастир. Да, и пак боклуци. Виж, горе има нещо като заслонче. Тук май е за почивка, ама ние сега сме ентусиазирани и имаме енергия. Отиваме нагоре. Над беседката има нещо като остъклен заслон с маса, на която може да седнете. Крайната цел са водопадите, наречени Бохемия. Точно тук пътеката се разделя на две. Надясно е по-екстремния и кръгов маршрут, а наляво пътеката е лека, стигате до водопадите и се връщате обратно по нея. Ние естествено хванахме дясно по екстремния, който отнема около 45 минути. Реално, след като стигнахме водопадите, се върнахме по неекстремната пътека и излязохме отново на заслона. За сега няма нещо толкова екстремно. Какво ще кажеш? Абсолютно не. Няколко крачки по-надолу дойде и първият по-интересен елемент. И това е преминаването на отвесна скала с помощно въженце. Ето е гледката, която ни се открие. Принципно абсолютният ми топ за екопътека е Бяла река. Всеки, който ходи по такива места я знае. Единственият минус там е пътя. 5 км, черен, ужасен път. А тази малко ми напомня за нея. За разлика от Бяла река обаче, тази тук си има елементи на катерене, което е подпомогнато от вързани въжета. Не, че е нещо сложно или пък опасно, но винаги съм се чудил колко здраво са хванати в горния край и може ли да се разчита на тях. Тъкмо когато си помислихме, че това е най-сложната част на пътеката, пред нас се изправи ново предизвикателство. Още едно препятствие, с което трябва да се справим. Определено това разнообразие в пътеката ме грабна. Харесвам такива елементи. Отделно, всяко преминато препятствие ви награждава с нова гледка и нов водопад. Този тук, скъпи приятели, всъщност е и крайната цел. Най-горният от бохемските водопади. Тази стълбичка тук е малко коварна и много нестабилна. Има постоянно стрелки, които опътват, което е добре. Но и доста дебели, т.е. дълбоки процепи и дупки, които трябва да се избягват. А тук е някаква пещера.
Погледната от високо, пътеката изглежда по този начин. Постоянно се минава през тесни процепи и стръмни елементи, но като цяло е доста добре поддържана. След кратко изкачване, започва и връщането ни обратно. Екопътеката направи един кръг. Минахме от другата страна на рекичката и ни посрещна тази гледка. Сигурно забелязахте и белият кръст, който се намира от другата страна на пътя. До него също може да се стигне по друга екопътека, ако имате време. Както виждаме от дрона, панорамите са още по-впечатляващи. Ние продължаваме надолу с така по-скоростно спускане, защото времето доста напредна. Реално вече се намираме по лявата, не екстремна пътека, която ще ни отведе обратно до заслончето и беседката. Постоянно бързахме, аз съм с дънки облякан не за екопътека, а за Рилския манастир, но никога не знаеш какво ще поднесе живот и как ще се обърка програмата. Нали, Пламене? Никога не знаеш как ще се обърка програмата. Абсолютно. Добре, че реагираме бързо. Да. Седнахме на едно кафене в градчето, тук Рила, и си казахме, добре, като няма да е манастира, дайте си намерим нещо друго готино, което да покажем на хората. Така и така сме тук. Били сме над 200 км. Всъщност над 200 км от Пловдив, тук ние сме били над 500 км за всички тези дестинации, които имахме в тази снимачна седмица. И така сме тук и решихме да ви покажем тази екопътека, която е доста палава, между другото. Препоръчвам да я тествате. Ако идвате към този край и имате енергия след посещението си до Рилския манастир, пробвайте тази пътека. Наистина си заслужава. И така, скъпи приятели, ние се разтоварихме доста с тази екопътека, оправихме си настроението. Надявам се видеото все пак да ви е харесало с тази рязка промяна в локациите и стила на заснемане, особено във втората част. Ако е така, не забравяйте да оставите по един палец нагоре в подкрепа. И разбира се, да споделите още такива малко по-интересни екопътеки, защото аз много ги обичам. Следващият път ще посетим един от най-красивите манастири на България и един доста таинствен извор. А до тогава не забравяйте да се абонирате за канала, и то с една камбанка, за да не изпуснете нещо интересно. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!